Здравейте отново, скъпи приятели читатели, малки и големи! Както вече казах, инициативата "Почети ми" започва с книгата "Моливия", написана от мен под творческия ми псевдоним Ваная Тая. И така, стартираме с първа глава, която се казва "За кутиите, от които се излъчва светлина и още нещо". Преди много години на остров сред океана, в град наречен Атлантико, живял писател на име Перодръжко Писарушков I. Той бил много добър и благороден човек. Отличавал се от другите хора, защото косата му била съвършенно бяла, още от най-ранна възраст, а черната му козя брадичка му придавала още по-странен и загадъчен вид. Градът Атлантико не бил голям. Намирал се насред океана, последен от 3 острова, отдалечени един от друг на 3 дни път. Жителите му наброявали едва 700 души. Родът на Писарушкови бил един от най-първите родове, заселили се на островния град. Къщата, в която живеел писателят, била на брега на океана, голяма и стара къща, която семейството му притежавало от много години. Перодръжко Писарушков I не бил много общителен, заради странната си външност и почти не излизал от дома си. Естествено, тази негова външност не попречила на една девойка да се влюби в този загадъчен писател. Оженили се, заживяли от щастливо по-щастливо, но се случило голямо нещастие. От години над семейството на писателя тегнало страшно проклятие и всички жени в семейството умирали при раждането на първородния син. Точно това се случило и с жената на Перодръжко Писарушков I, която в деня, когато родила син, починала при раждането. Страданието на писателя било толкова голямо, че напълно замъглило ума му и в същия този ден, късно след обед, излязъл навън с ясното намерение да се удави в океана. Без любимата си жена, която обожавал, животът му нямал смисъл. Застанал на брега на необятния океан, загледал се в бурните вълни и се канел да сложи край на нещастието си. Погледнал за последен път към къщата си, сякаш за да се сбогува с новородения си син и със земния живот. Пред погледа му попаднал входът на стара пещера, която се намирала близо до дома му и била тук от милиони години. Но днес от пещерата се излъчвала странна сиво-бяла светлина. А както всички знаем, любопитството е присъщо за всички хора и най-вече за писателите. Така че Перодръжко Писарушков I отложил за малко давенето в океана и се запътил към светлината, която го привличала като магнит. Влязъл в пещерата. Вътре видял 2 дървени продълговати кутии, около 35 см всяка, които лежали на пода една до друга. Кутиите били изписани целите с непознати знаци. Перодръжко Писарушков I бил много начетен човек и знаел няколко езика, но тези знаци му били напълно непознати. Писателят се навел предпазливо и взел в ръцете си едната кутия, от която строяло успокояващо сиво-бяло меко сияние. Започнал да разглежда знаците, изписани по нея, но не можел да разчете нищо. Тогава решил да отвори кутията. Но имало един проблем. Никъде не се виждала ключалка. Писателят започнал да опипва кутията от всички страни, търсейки начин да я отвори, но ударил на камък. Колкото и да я въртял, никъде не се виждал дори процеп.
Кутията била плътно затворена. Каква странна работа! Накрая я доближил до устните си, духнал сякаш за да издуха някакъв въображаем прах. И тогава се случило нещо доста странно. Кутията се отворила на мига. Непознатите знаци по нея започнали да излъчват мека светлина. Перодръжко Писарушков първи с нетърпение погледнал вътре, очаквайки да намери някакво съкровище. Но каква била изненадата му, когато в кутията намерил дървени моливи, наредени един до друг. Тези моливи били доста странни. В никакъв случай не изглеждали като обикновени моливи, а имали човешки лица и сякаш били заспали дълбок сън. Сигурно полудявам от мъката, помислил си Перодръжко Писарушков първи. Решил да отвори и другата дървена кутия. Тя, разбира се отворила по същия начин като първата, но това, което писателят намерил в нея, също не било съкровище. В тази кутия имало графити. И пак му се сторило, че това не са обикновени графити, защото от тях се излъчвала много силна светлина, сякаш били слънчеви лъчи. Ама че чудата работа, помислил си писателят. Меката и загадъчна светлина, която се излъчвала от двете кутии, внесла такова спокойствие и жажда за живот в отчаяния Перодръжко Писарушков първи, че той мигом забравил мъката си. Грабнал кутиите без да се замисли и затичал към дома си. След като се прибрал, оставил кутиите на писалището в кабинета си, а идеята да се отдави в океана била вече забравена и той отишъл да прегърне и целуне сина си. На другата сутрин писателят станал с невероятни творчески идеи в главата си и се запътил към кабинета си. Нямал търпение да започне нова книга. Когато влязъл и погледнал към писалището, където бил оставил двете дървени кутии, Перодръжко Писарушков първи видял нещо, което надхвърляло дори и неговото голямо писателско въображение. Върху писалището, между една книга и мастилницата, един от моливите от намерените кутии стоял изправен и го гледал така умно, сякаш и ще заговори. Моливът изглеждал досущ като човек, носел очила с златни рамки и дори бил облечен с риза и селеч. Зад очилата се намирали най-умните и мъдри очи, които Перодръжко Писарушков първи бил виждал някога. Писателят тък му се чудел дали не е полудял, когато моливът заговорил с човешки глас. Здравейте, господине! Не се стряскайте, няма причина за паника. Как няма причина за паника? Кой си ти? Как е възможно да говориш? Полудявам, нали полудявам? Попитал Перодръжко Писарушков първи и малко му оставало да се строполи безпомощно на земята. Естествено и вие да намерите един говорещ молив на вашето бюро или там писалище, няма да ви е много приятно. Дотътрил се до стола на писалището си, където седнал с ръка на сърцето, с надеждата да се поуспокои малко. Но това е ужасно. За първи път виждам молив да говори. Как е възможно това? Май съвсем съм превъртял, казал писателят. Само се успокойте, всичко ще ви кажа. Още по-умно го загледал моливът. Или по-точно ще ви разкажа моята история. Това беше, мили приятели, първата глава от книгата. Надявам се да ви е било приятно моето четене, защото за един писател е доста трудно да чете свое произведение. И така, втора глава, а именно какво разказва говорещия молив,
ще чуете в следващото видео.